Много малко от вас ще помнят точно тези видеа. Началото наистина беше доста трудно. Поради големия интерес към Fortnite започнах и да стримвам по-често. И така неусетно мина една година. Благодаря ви много за цялата подкрепа през тази година. Ще продължавам с качването на нови видеа и стримове. Аз откъде я намеря тези готини Fortnite моменти? Искам да ви кажа едно нещо, хора. Спирам да играя в Fortnite. Причините са няколко и сега ще ви ги кажа. Първата причина е, че съм станал уникален бот в тази игра, няма на какво да ви науча и уменията, които съм имал преди в Fortnite и минимални да са били, сега съм ги изгубил изцяло и не мога да си ги върна. Втората причина е, че нямам OG скинове, не съм налял пари в играта, поради тази причина и няма толкова гледаемост на тази игра. А пък никой няма да си даде ей така профила с старите Battle Pass и редки скинове. Поради тази причина аз реших да спра с играта, с видеята и стримовете на нея и да не се товаря повече. Това е всичко, което исках да ви кажа.